Здравейте и добре дошли в канала за вентилация и климатизация на Celsius BG. Днес ще изместим фокуса от битовия сектор и ще отправим поглед към строго специфична вентилация и климатизация за чистите стаи, или познати още като Clean Rooms на английски. Преди да започнем, ще ви помоля да харесате това видео и да се абонирате за канала, защото искаме канала да достигне 10 000 абоната. Благодаря ви предварително. Нека започваме. Чистите стаи се използват преди всичко в специални производства, като например нанотехнология, на полупроводници, микротехнология, оптически прибори, космическа техника и други, където прашинки в околния въздух, даже и с размера частици от микрона, могат да доведат до сериозно увреждане на готовия продукт. А други области, в които трябва да се използват чисти стаи, са биотехнологията, производството на лекарствени продукти, медицината и други. Нуждата от чисти помещения, вероятно, най-напред е осъзната в областта на медицината и е свързана с желанието да се намали замърсяването в операционните зали. С течение на времето по света се установяват много характерни за различни сектори и региони изисквания и стандарти за чисти помещения, които са заменени от единен международен стандарт ISO 146-44. Чистата стая се конструира по такъв начин, че броя на частиците във въздуха да се държи колкото се може по-малък. Наред с това са важни и параметрите като температура, налягане и влажност, защото те оказват влияние на цялостното функциониране на чистите стаи. Осигуряването на необходимата чистота на работната среда в чистата стая изисква спазването на редица правила, нарушаването на всяко от които може да доведе до проблем. Затова може да се говори за технология на чистите стаи. Тъй като обикновено най-големият източник на замърсяване е човекът, е необходимо да се използват специални работни облекла, специални инструменти и други средства за работа. В средата на това видео искам да ви информирам, че като представители на бранда Boreas за България имаме възможност да предложим проектиране и изграждане на такъв вид вентилационни системи за чисти стаи. Разполагаме с необходимите сертификати и специалисти и да не забравяме за цената, която също е много добра. За повече информация посетете boreas.bg или линка долу в описанието. Айде да продължаваме. В определени помещения с много висок клас на чистотата и изисквания за биологична чистота се осигуряват бани за персонала и се сменят изцяло облеклата. В общия случай се използват така наречените въздушни душове, които представляват затворена кабина, в която се обдухва персонала, за да се изчисти облеклото от частици, най-вече от прах. В чистата стая се подава непрекъснато филтриран въздух и се извежда замърсения въздух от помещението. Филтрирането се извършва с използването на HEPA филтри. Стремежът е потокът на движение на чистия въздух да бъде ламинарен, тъй като турбулентният поток в чисти стаи води до зони с по-замърсен въздух. Турбулентен поток може да се получи при погрешна конструкция на стаята, при неправилното разположение на работното оборудване, наличието на източници на висока температура, които да повишават температурата на зони в помещението и така да се създава разлика в температурите и съответно ламинарният поток да преминава в турбулентен такъв. При проектиране на системата за обработка и филтриране на въздуха, подаван в чистата стая, трябва да се има предвид, че скоростта на движение на ламинарния поток е свързана с скоростта на частиците. Те трябва да се отстраняват. Тоест, скоростта на движение на частиците с размер 0,5 микрона при определена температура на въздуха в чистата стая изисква скорост на въздушния поток 0,5 метра в секунда, за да бъдат отстранени тези частици от помещението. Скоростта трябва да бъде съобразена и с комфорта на персонала. Тази скорост и температурата на въздушния поток в помещението се определя на база чистотата, която трябва да се постигне. При по-висока температура скоростта на частиците вследствие на правилното движение се увеличава и ще е необходима по-голяма скорост на ламинарния въздушен поток, за да увлече
частиците извън чистата стая. Затова обикновено температурата на въздуха е в порядъка на около 20 до 22 градуса по Целзий. Налягането в чистата стая се регулира по такъв начин, че по-високите класове на чистота да имат по-високо налягане спрямо по-замърсените зони. По този начин не се допуска проникване на замърсен въздух към по-чистите зони. Това се постига чрез регулиране на обемите въздух, които се подават и извеждат от чистата стая. Това беше едно кратко обяснение и въведение с няколко изречения за това, що е то чиста стая. Разбира се, изискванията продължават и инженерно много добре трябва да се погледне на изграждането на чисти стаи. Затова винаги се консултирайте с някой специалист. Нали, не че нещо. И ако сте стигнали до тук, това значи, че видеото ви е било полезно. Агитирам ви, абонирайте се за канала, защото искаме да стигнем 10 000 абоната. В момента сме горе-долу на половината, така че действайте. Чао от мен и до следващия път. Оп, коленцето влиза. Провери цените в продуктовата листа. Качеството екстра и цената е такава. Имаме агенти в цялата държава.